Здравейте! В този урок ще ви запознаем с особеностите в произношението на окончанието за минало време на правилните глаголи в английски език. След като се запознаете с правилата, направете приложеното интерактивно упражнение за минало време. В зависимост от краесловната гласна или съгласна на инфинитива на глагола в английски език, окончанието за минало време на правилните глаголи може да се произнесе по три начина. Тези три начина са: окончанието се произнася като id при глаголи от типа на painted, decided, t, както в глагола stopped, d, както в глагола played. Основното, което трябва да запомните е: ако глагола в инфинитив завършва на съгласните д или т, е необходимо окончанието да се произнесе като id. Ако глагола не завършва на д или т, не е необходима тази допълнителна сричка. Бъдете внимателни. За вас значение има звука, а не краесловната буква. Например, глагола decide се произнася decided, независимо, че завършва на е. Тъй като ние не произнасяме е, в такъв случай основният звук, на който завършва глагола в инфинитив, е д. Например, want, wanted, end, ended, decide, decided. Admit, admitted, suggest, suggested, recommend, recommended, hate, hated, intend, intended, start, started. Ако глагола в инфинитив завършва на беззвучна съгласна п, ф, с, ч, ш, к, в такъв случай окончанието се произнася като т. Например, stopped, laughed, promised, watched, finished, walked. За всички останали думи, които завършват на звучна, съгласна или гласна, окончанието се произнася във варианта д. Allowed, cried, enjoyed, cleaned. Imagined. Изключения. Една група прилагателни имена в английски език се произнасят с краесловно д. Id. Aged, dogged, ragged, blessed, learned, wicked, crooked, naked, wretched. И така, ние произнасяме: an aged man, a blessed nuisance, a dogged persistence, a learned professor, a wretched beggar. Когато тези думи се използват като правилни реални глаголи в минало време или като минало причастие, нормалните правила, за които говорихме, се прилагат по съответния начин. He aged quickly. He blessed me. They dogged him. He has learned well.